Напоследък, пътуването във времето сякаш стана модерно. Все по-често хора заявяват, че са посещавали миналото или далечното бъдеще и са видяли края на нашия свят такъв, какъвто го познаваме. Почти всички те споделят, че са били част от тайни правителствени експерименти, като задачата им е била да документират и разберат какво ни очаква в бъдеще. Те показват размазани и замъглени снимки, направени лично от тях по време на разходките. Такъв е и случаят с последният разказал за завръщането си от бъдещето. Повечето я мислят за луда, но така ли е в действителност? Жена на име Бела заяви във видеоклип, че е пътувала във времето и е посетила бъдещето. Тя решила да излезе от сенките, за да разкаже пред света дълбоките тъмни тайни на експериментите за пътуване във времето, които се осъществяват без знанието на простолюдието. И така, по време на разказа на историята си, Бела показва, за да докаже истинността на своите твърдения, снимки, направени от самата нея. На тях тя е запечатала света какъвто ще бъде през 3800 година. Самата жена била изпратена с помощта на специално устройство в бъдещето, където фотографирала мъртвия свят, след което се върнала, пише пък британския Експрес. Бела очаквала да се изправи пред свят, изпълнен с най-високи технологии, но в действителност се оказала в времена на ужас. Всички сгради били разрушени, а по улиците имало останки от хора, унищожени от роботи, както и съответно части от роботи. Картината ясно показвала следи от многобройни схватки. Усетих много силно електричество, което премина през цялото ми тяло. Всичко пред мен и около мен беше черно, разказва за преживяването жената. Когато отворих очи, очаквах пред мен да се открие едно ново, прекрасно място, богато на зеленина и летящи машини. Но видях разрушени сгради, безжизнени хора по улиците, унищожени машини и роботи. Всичко беше потънало в разруха. Разказва тя и допълва. Този глупав човек ме изпрати в ужасно време. Това беше много грозно и ужасно място. Започнах да се разхождам из руините, за да направя снимки, които да послужат като доказателство при завръщането ми. От мисията не предполагаха, че имам телефон с камера, когато ме изпратиха в бъдещето през 2007 година. По онова време тези телефони не бяха толкова разпространени, както сега. По време на своето пребиваване в бъдещето, жената си дала ясна сметка, че всичко ще бъде унищожено от роботи. Те ще имат човешки черти на лицето, метални скелети и силиконови ръце. Роботите ще бъдат безпощадни. Учените, разбира се, отричат всичко това и не приемат сериозно думите на Бела, тъй като според тях хората в момента нямат технология за придвижване във времето. Ако погледнем обаче към единната теория на полето на Айнщайн, която се базира на математически и физически обосновки на едни от основните природни сили – електромагнитното излъчване и гравитацията, или казано с други думи, теорията слива в едно електромагнетизма и гравитацията. В резултат на това, успешно ще може да се манипулира светлината, което на практика би довело до невъзможността на човек да види определен обект. Светлината, около който е изкривена, което ще рече, че обектът ще може да променя своето положение в пространството и времето. Именно за участие в секретен експеримент, за който се смята, че е проведен на базата на теорията на Айнщайн, споделя Ал Билек. Той твърди, че през далечната 1943 година е участвал в строго секретния филаделфийски експеримент. По думите на американеца, той е прекарал месец и половина в 2137 година и 2 години в 2749 година. Като доказателство, мъжът описал събития от бъдещето, които поставят корените си още в наше време. Билек твърди, че след 8 столетия на планетата ще се възцари нещо като социалистически строй, без правителства, а измененията на климата, които наблюдаваме в наши дни, ще бъдат катастрофални за бъдещето. На 28 октомври 1943 година Ал твърди, че е бил на кораба на USS Елдридж, който същия ден изчезнал за няколко часа. След като американските военни започнали експеримента, Билек загубил съзнание и се събудил в 2137 година в болница в бъдещето. Там той бил лекуван от радиационно поражение, предизвикано или от експеримента,
или от пътуването във времето, или от двете, взети заедно. Лекарите използвали някакво светлинно и вибрационно оборудване, което оказало невиждан ефект върху него и го направили отново напълно жизнено способен. Ал започнал да събира информация за бъдещето още от болничната си стая, гледайки телевизия. Той установил, че глобалните климатични изменения започнали още през 2025 година и преобразили нашата планета до неузнаваемост. Очертанията на сушата и бреговете на Европа и Америка значително се различавали в бъдещето от границите, които ние познаваме сега. Нивото на Световния океан се е покачило толкова много, че американският щат Флорида бил изцяло под вода. Джорджия се била превърнала в крайбрежен щат, а Мисисипи е станал вътрешноводен път. Великите езера са се съединили в едно, образувайки колосален водоем. Инфраструктурата на Съединените щати, позната днес, била разрушена. През 2137 година, по думите на Билек, на територията на днешна Америка ще действа своеобразно локално военно положение, като няма да има централно правителство. Магнитните полюси ще започнат да се променят, но човечеството ще успее да създаде изкуствени и да предотврати свързаните с тези промени катастрофи. Катаклизми, Трета световна война и нови, непознати болести ще стопят населението на планетата до 300 милиона души. Също така, в бъдещето ще стане известно, че от 1954 до 2020 година някои правителства са владеели извънземни технологии и са ги използвали активно. Всъщност, новата световна война щяла да започне сравнително скоро, според твърденията на американеца. В нея Русия и Китай ще се сражават с Америка и Европа. В този конфликт ще бъде използвано ядрено оръжие, но след нейния край иновационните технологии ще позволят бързо да се отстрани радиацията от Земята. Американецът твърди, че след това е попаднал в 2749 година, където видял градове, плуващи по Световния океан. Светът бил управляван от огромен компютър, чието интелектуални възможности превишавали тези на цялото човечество, взети заедно. Телепатията вече не била само теория, а била до някъде овладяна от хората. Правителствата напълно престанали да съществуват, а човечеството достигнало ново ниво на развитие и живеело като единна нация. Всеки човек разполагал с всичко необходимо за живот. Ал Билек не знае и не помни как е попаднал в бъдещето и как е успял да се върне назад. Твърденията на американеца за пътешествия във времето били взети на подбив от учените. И все пак, мъжът е убеден, че бъдещето изглежда точно по начинът, по който го описва. Освен всичко, Билек неведнъж споделя, че бъдещето не е предопределено и че човечеството може да го промени без войни и други безобразия на родната си планета. Нека пак обърнем поглед към теорията на Айнщайн, който научно е доказал, че при преодоляване на скоростта на светлината, времето започва да тече в обратна посока. Ако се позовем на великия учен, то тогава следващата история би звучала сякаш малко по-достоверно, позовавайки се на теорията. Този път става дума за гост от бъдещето. Студент пристига от бъдещето, за да разкаже какво ще се случи на Земята около 2020 година и близкото бъдеще. Тук интересното е, че вече можем да видим познал ли е или не. Но ето каква е историята на 22-годишният студент Силвър Медисън от Принстън. Една нощ при сигнал за пиянска свада бил арестуван и полицаите установили, че освен липса на отпечатъци, той въобще не съществува в системата. Веднага били извикани специалните служби, а младежът закаран в прословутата зона 51. Там бил извършен ДНК анализ, който установил абсолютно чиста ДНК, като по учебник. И следващите го професори били принудени да признаят, че такова нещо не са виждали. Причината е, че ДНК-то на нормалния човек никога не е напълно изрядно. В комбинациите от милиони свръзки винаги се наблюдава по някоя двойка, която е прилепена несиметрично. Именно това прави хората различни, както физически, така и умствено и здравословно. След купища тестове и изследвания пред лекарските екипи не е останало нищо друго, освен да приемат,
че младежът казва истината. Ето какво споделил. Той бил роден през 2152 година. В нашето време е с изследователска цел. Умишлено е подмладен да изглежда като студент. По негови думи, човечеството ще усвои пътуването във времето някъде около 2050 година. То се извършва посредством специален времеви коридор и през него почти не могат да се наблюдават промените напред и назад. Прилича на пътуване в високоскоростен експрес. През прозореца можеш да видиш в далечина как сякаш на забързан каданс целият пейзаж се изменя. Поради тази причина не може да видиш каквото и да било детайли. Ако човек слезе преждевременно във времевия коридор, той престава да съществува в своето време. Понякога слизанията са неуспешни и човек се разпада на атоми. Относно бъдещето на Земята, Силвър споделя, че е успял да види само огромни полета с слънчеви колектори, а това, което знае от историята е, че около 2020 година енергийните проблеми на човечеството ще бъдат завинаги решени благодарение на слънчевата енергия. Хиляди хора от минната индустрия ще останат без работа, но след известни политически сътресения ще им се намери нова реализация в изследване на дълбокия космос. Подобно нещо ще се случи и в петролния сектор. Относно развитието на технологиите в автомобилостроенето, според Силвър, сме много близко до времето, когато автомобилите ще започнат да се придвижват на ток и на въздушни възглавници. Ще отпадне нуждата от бензин и пътища. Той дори си позволява да даде съвет хората да инвестират в възобновяемите източници и IT сектора. Докладите за случая Съливър са засекретени и това, което излиза на повърхността, е базирано на откъслични слухове и недоказани публикации. Дали тези истории са истина или не, ние не можем да потвърдим или отречем, но разказите и хората, които говорят за такива преживявания през последните години, се увеличават в пъти. Дали това са персони, търсещи своите 5 минути слава, или хора, които са оставени да говорят, защото се знае, че никой няма да им повярва, също остава въпрос, на който бъдещето ще отговори. Ако това видео ви е харесало, моля споделете го и се абонирайте за канала. Още един начин да ни подкрепите е да харесате видеото. Според броя харесвания разбираме от кое съдържание желаете повече.